Ернандо, вие ли сте? Откакто аз ви нося в мен, обичам ви и ви говоря с душата вдъхната от вас. Нищожен бях, но до вас ме вдигнахте, сеньора. Струваме се непристойно. Жена, която има срам, не е добре така да прави. Да дам Фениса на баща ви, а себе си на вас да дам, но негов син сте ви и все пак влюбихте се в мен. С какво съм ви пленила? Защо ме тачите тъй свято? Монашеския хубав вид и стройния ви сам прикрит свидетел на безброй надежди. И вашите обувки черни, чорапите ви и краката, които стъпват по земята по-кипро от жреците верни. Гласът ви плътно зазвучал, дъхът на любовта ви смела, напомняш захар и канела и тоя ваш развян вуал. И тези очила, които прикриват погледа изцяло, това чудесно на метало, носът ви тъй порозовял, любов седи и очарова, с миро дъхаво такова, дори в Арабия не съм видял. Шушуби, шуби, шуби, шушуби, шуби, шуби, да. И дори одежди, нос, снага, крака, обувки, глас на метал от жила. Те поначало за мен са джунгла за сега. Твоите това се верни, ако се решил за каквото се свини, каквото ще не казва. Да, дори майка ми да ме убие. Да. Каквото и лошо си направил, тъп Лисабон те праща той. И аз съм смаян, Боже мой. Объркан съм от плодостта му. Фениса уж съм обожавал. Ухажвал съм я бил безкрайно. Насред църква срещал съм я тайно. От ревност той ме заточава. Кажи, обичаш ли я много? Кой аз, Фениса ли? Ей, Бого, сам в дън земя да се отправя. Да ме убият 6 селяка и никой да не ме опази. А по-коварна смърт от тази едва ли може някой да дочака. Не съм посмял с любов да се различам и брак да сключвам с нея. Доволна съм от тази вест. Нещо друго днес ще ми дадете или не? Раздразни ли ме пеперня или когато клетва давам, понеже страшно огладнявам, напомням бременна жена. Как? Гладен си, не знам! Безкрайно! О, сготвеното вкъщи навярно ще те понамръщи, подарък утре ще ти дам. Сладка приготвен маст изкусно, откруши сладкото е вкусно, като откури, или скири сам сега решавай. Ме роди, служи им разни дреболи, но искам чисти да ги ям. Да, искам чисти да ги ям. Дреболи, служи им разни мероди. Каша ли половица, мъжът с паница без паница не трябва често да яде. Той трябва често да яде. Дреболи, той трябва често да яде. Що това подавен? Ернандо е, додето чака с Фениса разговаря в мрака. Хитреце той. О, той е славен, дочува стъпки, той не мами. Прощавай! Бог да те закриля! Прощавай! Шуби, шуби, шуби,